Празничната програма, посветена на Деня на Кърджали, ще започне още на 14 октомври с Дни на отворените врати в Астрономическата обсерватория и планетариума. На 16 октомври Дружеството на художниците представя традиционна изложба, посветена на Деня на Кърджали в Керимовата къща. От тази година отново професор Гавраилов и приятели за поредна година ще подарят на кърджалийци едно невероятно преживяване – концерт на фолклорен ансамбъл Българе пред Дома на културата. Предвидени са още дни на отворени врати в музея и библиотеката, фолклорен фестивал, редица спортни събития и изложения на български производители. Постарахме се така да обхванем от най-малките кърджалийци до за всяка възраст, до, както казах, малки, големи, пораснали. Постарахме се така да откликнем и да дадем възможност на всеки един да открие неговото събитие. Проявите от програмата на община Кърджали продължават до края на месец октомври и ще бъдат своевременно периодично публикувани. По традиция на самия 21 октомври ученици от всички училища в града ще преминат по централния булевард в празнично шествие.